Уважаеми зрители, докато тече закритото заседание на парламента, вече може би е влязло в своята закрита част, нашият сутрешен блок се връща към своята открита. Отново сме тук в студиото и говорим по важните въпроси. Обърнахме внимание на събитията и на това, с което се занимава Народното събрание в своята последна седмица, Българското народно, 48-о събрание. Надявам се, че не го определям грешно, макар че не успя да събере по нито една българска тема сериозно мнозинство, такова поне, което да се сравнява с мнозинството, гласувало военната помощ за Украина или пък това за самолетите, поредните американски самолети, доста скъпоструващи, но пък за сметка на това на този етап несъществуващи. Така че това са темите, по които те могат да се обединят, а в Германия някак започва да звучат нещата по по-различен начин. Пуснахме го това видео в първата част, обаче разбирам, че по време на рекламния блок интереса към него е висок. Така че, уважаеми зрители, хайде да видим втори път за какво си говорят германските представители, народни представители. Liebe Frau Präsidentin, liebe Kolleginnen und Kollegen, vor allem liebe Kollegen von der CDU-CSU, also das ist schon ein interessanter Ansatz, den Sie hier fahren. Deutsche Panzer gegen Russland in der Ukraine. Das haben schon Ihre Großväter versucht, übrigens damals auch schon mit den Melniks und Banderas. Und was ist das Ergebnis? Unsägliches Leid, zig Millionen Tote auf beiden Seiten und am Ende russische Panzer hier in Berlin. Und zwei davon stehen hier vorne und Sie sollten jeden Morgen daran vorbeigehen und sich daran erinnern. Die Russen haben über 10.000 Panzer. Die können 2 Millionen Leute mobilisieren. Da machen 200 Marder oder 200 andere Panzer von uns überhaupt keinen Unterschied. Dieser Konflikt ist militärisch nicht zu gewinnen. Gleichwohl hat dieser Konflikt einen Gewinner. Und das hat Gabor Steingart in Fokus wunderbar herausgearbeitet. Der Titel des Artikels ist, der Krieg in der Ukraine gewinnen die USA. Die USA gewinnen geopolitisch, sie haben ihre Einflusszone erweitert bis an die Grenze Russlands und sie gewinnen auch wirtschaftlich, sie profitieren von den Sanktionen und sie profitieren von den Waffenlieferungen. Wussten Sie das? Die Amerikaner verließen ihre Waffen an die Ukraine. Bloß ist die Ukraine pleite, sie hat gar kein Geld und was machen die Ukrainer, was machen die Amerikaner dann? Das hat die Financial Times rausgefunden. Sie machen Druck auf die EU, damit die EU zahlt an die Ukraine. Und sie machen nicht nur Druck, damit die EU zahlt, sondern die wollen, dass wir denen das Geld schenken statt leihen. Und sie wollen, dass das möglichst in monatlichen Raten schön automatisch geht. Liebe Kollegen von der Union, Sie sollten nicht der NATO verpflichtet sein, nicht der US-Botschaft und auch nicht den amerikanischen Rüstungskonzernen. Sie sollten den deutschen Bürgern verpflichtet sein. Und die deutschen Bürger wollen diesen Krieg nicht, die deutschen Bürger wollen diese Eskalation nicht und die deutschen Bürger wollen diese Waffenlieferungen nicht. Und deswegen stimmen wir diesem Antrag nicht zu. Dankeschön. Уважаеми зрители, определено заслужава коментари и си струва това изказване. Колко пъти сме чували в подобен смисъл в Народното събрание да се говори? Еми поне в последните от 45-то насам не сме чували много. Даже май почти никакво подобно говорене. Чувахме някои депутати да казват, да, ние сме в НАТО, да, ние сме така, да, Русия е агресор. Тези дори не са от евроатлантиците или поне не от официалните, които го казваха, защото не ги показвали по телевизия Алфа конкретните представители на Възраждане, които правиха това изказване. Въпреки това, те са хора, които все пак заявяват, че не са с евроатлантическо убеждение. Но това, което казва тук народният представител е ключово. Той в края на своето обращение, след като подчерта очевидно и историческите факти и защо това, което сега пропагандата говори за победа в Украина, на Украина и някакви други такива абсолютни глупости са невъзможни и са лъжа. Той, разбира се, напомни какво се е случило с Германия, когато е изпращала танкове в тази посока в исторически план. Напомни за милионите жертви. Обаче, също така, в финала пък на своето изказване, той подчерта, че германският народ не иска тази война. Че германският народ не иска да бъдат изпращани оръжия, боеприпаси или каквото и да било. И че германският народ не иска да плаща за това. Също така, той в своето изказване подчерта кой е победителя, кой печели от целия този процес. Именно Съединените щати. На всичкото отгоре, Съединените щати, в крайна сметка, дори оказват натиск, което няма също някакво феноменално учудване, Европа да плати сметката за техните геополитически нужди и интереси.
Не е изненада това за нас тук в България, но ето вижте за какво всъщност се говори в германският парламент. Докато немски болници фалират, това поне ни го показват по медиите, но ето това не ви го показват. Ето тази позиция отсъства. Тя и в България е забранена. Защото този народен представител напомни на своите колеги това, което Волен Сидеров казва и тук в българското политическо пространство вече повече от близо 20 години. Но повече. Вие не сте представители на НАТО. Не сте представители на Америка и американските интереси. Той каза конкретно, не сте представители на американското посолство. А бъдете представители на немският народ. Говореш, пряко към своите колеги народни представители. Мисля, колко пъти Волен Сидеров се обръщал към медийния, политическия и всякаква форма на елит в България. С същите думи. Вие не сте представители на американското посолство, не сте представители на НАТО. Бъдете представители на България, на българските интереси и нужди. Независимо дали сте се настанили в институциите, където сте избрани или назначени, или сте някаква форма на елит в обществения живот. Защото отговорността за всички тези процеси, последици, безкрайно тежки последици, ще бъдат отговорност не само на политиците, които взимат тези решения, но и на анализаторите, които за я от късогледство, я от липса на виждане, я от финансови интереси и зависимости, я от лична омраза и комплексарщина, излизат и говорят едни пълни простотии по телевизията, които обаче въвличат страната ни все по-дълбоко в геополитическия водовъртеж, от който не е ясно какво точно ще излезе накрая. Единствено е ясно, че тази евроатлантическа система, че този американоцентричен свят е пред своят край. И цялата тази система се разпада неудържимо. Тя рухва с по-висока от очакваната скорост. И е само въпрос на време и само въпрос на всъщност време, което ние ще имаме възможността да видим, да си отговорим на въпроса къде ще бъдем ние след този водовъртеж. Тогава тези хора, които говореха по този начин, водеха политиката, за която и този народен представител говори, политика за всъщност сякаш представител на американското посолство, а не на своя народ, ще доведе до тежки последици. Хайде сега да помислим ние къде ще бъдем, когато тези последици дойдат. Дали ще бъдем фронтовата линия, или ще бъдем държавата, търсеща баланс и своите собствени интереси. За да постигнем това, ни трябва политически баланс. За да имаме политически баланс, ние трябва да изберем хора, които все пак притежават визия, визионерство и собствено мислене. Това е основният проблем. Избираме хора, които наричат чиновниците в Брюксел, тези, които повечето от тях им чувстват, че въобще не знаят къде се намират, а те тук нашите ги наричат началници. Падение. Падение. Но докато Германия се сблъсква със своите финансови, икономически и политически трусове, които за нещастие в България са ежедневни от твърде много години насам, на целия този фон всички тези центрични събития се завъртат около американската политика и американските последици. Те са тези, които ни казаха: въоръжавайте Украина, давайте пари за тях, налагайте санкции на Русия, скачайте срещу Русия, ставайте все по-агресивни срещу Русия, отделете ги ако може някак от континента. Макар че, разбира се, Русия е част от европейската същност, от европейската от народите, изградили идентичността на Европа. Не от нещо друго. Но американците искат, ако може някак и по-точно зад кулисието, финансовата олигархия и върхушка, която движи всички тези процеси. Волен Сидеров прави много добри анализи по тази тема. Няма кой друг да го направи, така че вижте ги и ще разберете за какво сега аз, през какво набързо преминавам. Защото аз само набързо ще разкажа за този елит. Всъщност е печелившия и този, който има интерес от всички тези процеси. И докато на нас ни казват, отново ще напомня, не купувайте руски петрол, той е лош петрол. Вие не трябва да купувате от тях петрола, трябва да сте техни врагове. Не трябва да купувате газ. Руският газ е лош газ. Той е с национален произход, с лоши намерения и въобще като цяло си е зъл. Него не го взимайте. Купувайте нашия, американския. Много по-скъп е, вярно. И освен това, много недостатъчен. Но нищо, купувайте го. Изпращайте танкове за Украина, изпращайте оръжие, изпращайте всичко. Не, нямайте бизнес отношения. Вие трябва да сте фронт. Какви са тези отношения, които искате да развивате с Русия? Това е което казва американския елит. А ето какво прави зад гърба на
цялото европейско население на практика и всъщност и собственото си. Ето тази новина, която сега се появи на вашия екран. Нека да я видим отново. Сайта Гласове ни информира за нея и ни показва всъщност какво вършат Съединените американски щати, докато на нас ни забраняват да купуваме петрол от Русия, и даже се заговори за активно участие и всъщност осъществяване от страна на английските служби на взривовете край Северен поток. Обаче това не пречи на Съединените американски щати, защото ето вижте какво е заглавието. САЩ станаха най-големият купувач на руски рафиниран петрол през Индия. Затова твърди изданието. Може да прочетете статията надолу, ще видите подробности, как точно се осъществява търговията, от кога и защо. И това е на фона на информацията, която излезе, че пък американските корпорации заобикалят санкциите, наложени заради американското правителство, т.е. официалното, което натиска по тази тема. Неофициално ясно, че са малко по-сложни нещата, може би всъщност дори по-прости, но пък американските корпорации чрез Турция пък осигуряват своите нужди и пазаруват от руските компании, за да могат да осигуряват своя бизнес растеж, икономически контрол и продължаване на финансовото им влияние. Това е, което те търсят, за тях е позволено. Забранено е за нас. Забранено е за държави като България. Всъщност се оказва, че е забранено за държави като Германия и Франция. И въобще истинската роля на съвременния Европейски съюз лъсва. Лъсва и от това изказване, и от техните последователни действия в посока на това да се простреляме в крака, не, ами в главата. И когато Волен Сидоров говореше за това още преди година, че Европейския съюз се прострелва че се самоубива на практика, извършвайки тази политика, тогава някак това отново не беше мнение, което беше допускано, както и в момента, до многомилионните манипулативни медии. Там това мнение не се допуска или става обект на отричане по най-безпомощния и абсурден начин. Както си могат. Дет се вика, направо спираме канала, няма да го излучваме. Това е което те могат. Не е пряк сблъсък, не е дебат, не е аргументи, не е обсъждане на темите. Директно просто не те допускаме. Нямате. Това е начинът, по който да се оправим. Няма да те пуснем. Нищо, че милиони българи мислят по този начин и не искат да участват в тази игра, точно както и германците не искат да участват в тази игра и да плащат цената за нея. Докато на този фон американските милиардери и тарикатстващи елементи стават все по-богати. За сметка обаче на Европа, не на някой друг. Излязоха вече толкова много данни, толкова на столици в Европа бяха заляти от протести заради това, че бяхме принудени по Коледа да гасим лампите. Помните в европейски столици как това се промотираше като някак като нещо положително. В Швейцария се заговори за доносничество на тема колко градуса е в къщичката на съседа. В Англия отново напомням фалита на фабрики, падането на правителства едно след друго, идването на все по-безмислени управляващи, които стават все повече за обект на подигравка, отколкото за нещо, което е символ на самостоятелност, държавност, политическа логика, ако щете, или нещо друго. Не. Но ето тази новина ни показва нещо, за което ние отдавна говорим. Истинските действия на Съединените щати на втори и трети план. Докато на първо лице те се правят на врагове и противопоставящи се, още повече тази мощна сила, която стои зад гърба на такива марионетки и евроатлантици, които попадат в този капан и тази зависимост и казват: изпращайте, те ще ни дадат нови. Те, защото се дава. Изпращайте всякакво оръжие. Американците ще ни дадат. Ще ни дадат. Ама знаете и познайте вие какво ще ни дадат. А на целия този фон самите американци просто трупат парички и смукват европейската икономика и си спасяват каквото е останало за спасяване от тях. Защото политиката на световен жандарм доведе до огромен провал. Не само обаче това се случва, а и едно друго. Всъщност изключително значимо геополитическо събитие се случи в последните часове и дни, което също някак, така може би случайно, обягва от обективите на медиите. Аз подозирам, че не е никак случайно. Хайде сега дайте направо и вижте каква е позицията на Китай по отношение на всички тези събития. Тя някак беше чакана, защото до сега позицията на Китай беше леко такава една пасивна. В смисъл такъв, не искаха да влизат, и то това е най-разумното, разбира се, много в събитията, които не касаят тях. Точно това, което трябваше да прави Европа. Но сега ето Пекин излиза с официална позиция. Пекин обвини Вашингтон за войната. В САЩ предизвикаха украинската криза и я поддържат. Отново ви призовавам, ако искате, вижте самата статия по-надолу, понеже на нас ни е ясно как точно Съединените щати предизвикаха тази война. На вас, уважаемите зрители на телевизия Алфа, също съм убеден, че ви е пределно ясно. И ви е ясно как я поддържат също тази война. С изпращането на още пари и на още оръжия и на принуждаването на Европейския съюз да заема тази роля, защото самата Америка много ни се иска. Тя не е известна с това да действа по този начин. И тук
провалът им беше много голям. Въпреки тези 112 милиарда, вече мисля, че станаха, ако не са все още 110 милиарда, това са огромни пари, които бяха изпратени вече към Украйна. Отделно, разбира се, с оръжието, отделно е помощта от Европейския съюз, която не изостава много-много. И расте. Расте твърде сериозно. Та, въпреки тези огромни пари, манипулации и огромната инвестиция в пропаганда, провала им става неизбежен. И геополитическото разместване, за което често говорим, също е едно ясно доказателство за огромния им провал. Обаче, уважаеми зрители, кое е другото, което отсъства от българския ефир, освен тези важни теми, да бъдат разглеждани и то обективно, и то от гледна точка на български интерес, не на някой друг. Това винаги ме обърквало, когато почват да говорят за някакви интереси, които няма как да бъдат на България, обаче не ги представят като важни за нас. Смешна работа. Смешна работа, обаче е колкото, точно толкова смешна, колкото и това, че ги е страх да си говорят с българите, да обсъждат и да виждат обратната страна на това, което вършат, да разбират мнението всъщност на обществото за тяхната работа. Аз съм убеден, че те прекрасно я знаят и за това именно не допускат зрителите си до своя ефир.